Към момента в Централна избирателна комисия са регистрирани 8 партии и коалиции за участие в местните избори. Общата бройка на кметовете, които ще се избират, е 3461, при условие, че навсякъде има кандидати. От тях 265 са общинските. Общата им бройка е завишена с 1/3 в сравнение с изборите през 2011 година след промяната в законодателството. За участие в информационно-разяснителната кампания на партии, коалиции и инициативни комитети в подкрепа на въпроса или на алтернативната позиция, срока за регистрация в Централната избирателна комисия е от 31 август до 14 септември включително. До 29 август трябва да се проведат консултациите при кметовете на общини за състава на общинските избирателни комисии. Документацията трябва да се изпрати до ЦИК, за да може до 4 септември комисията да назначи всички 265 общински избирателни комисии. Редът за откриването на секциите в чужбина е същият, какъвто беше и на европейските и на парламентарните избори.